Една продукция на Top Music Production. Поздрав за квартал Владиславово, за Митко Багера. Ай, Тегиля баба, анано ай. Егили акале, Миткоске, Багереске за шампиона. Обаро Порше за Митко Багера, легендата на стадиона. Ех бе, студио Top Music Gypsy, Тегиля бе. Акале Миткоске Багереске, той е човек непоклатим. Душмани, колкото и да се опитвате да го плашите, Митко Багера, толкова повече ви се смее. Абе мишки, къде сте тръгнали? Срещу моя кошмар. Мирно, мирно, пенело Митко Багера, ма будте джанен, чека мачки на втумен Поршето. Панамера са, Камачки на втумен Порше са. 5000 кубика, 550 коня. Като литне по пътя, Само прах оставя след себе си. а шунден ли? Мишки миризливи, Затваряйте си устите, да не ви ги затваря Митко Багера. пускай студио Top Music. Бум! Ей, Тегиля баба, хайде! Ей, Митко Багера! За Поршето силата, За шампиона Митко Багера, силата на Владиславово. О, Митко Багера, човека на Владиславово. Митко Багера се нарича, силата му вика, шампиона на Владиславово. Вижте, Митко Багера ви казва: не се давам, аз съм сила непобедима, и който тръгне срещу мен, ще разбере кой е Митко Багера. Аз съм най-силният, а душманите ми завиждат, защото аз съм силата във Варна. Не дейте да дразните Митко Багера, каперабелто марекера бе Багереса. Митко Багера е много млад, ама е силен. Не му завиждайте, защото парите си ги изкарва. Той е тарикат на времето, човек с име и уважение. Много е мощно неговото Порше. 5000 кубика, 550 коня. Няма кой да го бие на старта. Панамерата е първа на трасето. 550 коня под капака. Митко Багера е човека зад волана. Фирмата на Митко Багера е номер едно. Аман. Айде, пола Митко Багера, Още веднъж за Митко Багера. човека на Владиславово. Айде, Митко Багера, бади, пачки, по 100 тачки. Ще кажем нещо, но то се знае. Не всичко е пари на този свят. Щастието е да си богат, Със здраве, уважение, хубава кола и голяма фирма. за доказания мъж Митко Багера от Владиславо. За най-силния шампион Митко Багера. Айде, квартал Владиславово, студио Top Music Gypsy. Живи и здрави, момчета! Айде, Варна, До нови срещи!